Трус с магнитуд 6,2 по Рихтер разтърси северо-западен Китай, вземайки над 110 жертви. Той е бил регистриран минута преди полунощ местно време на дълбочина 10 км. Епицентърът е в провинция Гансу. Там са потвърдени 105 смъртни случая, а в съседната провинция Цинхай още 11. Нанесени са щети на инфраструктура и сгради, а електрозахранването и водоснабдяването са прекъснати в няколко села. На места влаковете не се движат. Над 4700 сгради са повредени в провинция Гансу. Китайският президент Си Цзинпин нареди мащабна операция по спасително-издирвателни дейности и подпомагане на хората в засегнатите райони.